Здравейте хора, аз съм Прото БГ и днес ще дрифтаме на луната с Джека БГ на... Сам! Марто, в лавата съм! В лавата съм! Год се. Еба се, ето това не гори. Ока. Това толкова смотана игра е сам. Скоро ще почваме да снимаме на мута рейсове. Да, много як сървър сме намерили. Аз забравих да кажа здравейте хора и от мен. Много як сървър сме намерили на мута. Затова ще се постараем да снимаме на мута днес. Уха, влезнах в вулкана. По-лесно. Ашект. И добре, там има скинове на колите. И Аз обичам една писта много яка. Слаб съм все още, защото съм свикнал да играя на GTA 5 рейсове. То не е рейсове, да, рейсове. Съм свикнал да играя състезания. И контролите са съвсем различни. А тук е много по-различно. С стрелките можеш да завиваш там само с W, атосото и дъто. ние вече превъртехме GTA 5 и почнахме да играме онлайн, но не снимаме клипове. Нали? На Майнкрафт може и да не снимаме толкова много клипове. Майнкрафт вече играта малко тъпе. Просто не ни харесва хора. Марто, аре на лава айр. И си изгаси хака. Окей. И гледай сега, ще тръгнем по моята писта. Чеки, че не съм с такова инерт. Сега от тук минаваш с 200. Дрифтиш. Почти да правиш така, гадно. Прецаках. Кога даде ми 70 хиляди? Ей, на мене! Вече имам 175 хиляди. Това не е дрифт, хора. Извинете ме, но съм свикнал с хака. Аз имам дрифърно. Топан. Има. Няма дрифт, едно има дрифт. Хора, много сме слаби. Пишите, ако искате играте с нас. Тук имаше един BG дрифт сервер. Правих турнир, дрифтове и Прото БГ завърши на второ, аз на трето. По принцип аз можех да завърши и на първо, но този първия, където завърши, не искаше да играе с мен. А и той ползваше хак. Това бях аз. Нали знаеш, че с тебе се скарахме тогава? Да, що Ема човек, се бутам. аз винаги пресичам, това си е вид на състезанието. Минавам на вътрешен. Не, то аз като ти мина на вътрешен, но и ти минаваш. Гадно е малко. Що като ме избуташ от пистата и
Аз няма как да те настигна. Виж как се минава професионално. С хака и баба знам. Ай, ево да ме краднеме. Ще дойде циганин, ще открадне бананите. Ай, бързи, че тия след 1-2 часа се върнат. Кой бе? Кой бе? Кажи ми Кой кой е бе? това? Да му Кой цепим е? утре. Ще дойде циганин, ще открадне бананите. Я вече съм надолу. Доста. Да. Ай, седна са тук, ама си взими оръжие. Ууу, Изключи си год мода и си взими оръжие. Абе, взе парички. аз си взема от хак. И аз съм си взел миниган. О, али Не, бе. Марто, Емка си взими. това засича извънземни. Какво? Това засича извънземни. Тегите! Сори, Джека. Нищо. Гледай да се не повтаря, що сега заради тебе оръжията ми не могат да се таковат. Какво? И ли знаеш, че като те убият и си взел от оръжие от хака, ти бъгва. Сега няма да имам оръжие. Ще излезем от сървера и пак ще влезем. Да, излез. Марто, Окей. Какво? хора, надявам се ви е харесал това. Аз ще му кажа да спре този клип. Надявам се да ви е харесал, защото той ме уби. И така. Лайкайте, събвайте за него и най-много за Джека БГ, слушайте ме. Защото сега ще правя една игра. Това беше от мен. Дано сте харесали клипа и чао.